I go hard in the motherfucking paint, nigga. Здравейте, ние сме Lol Gamers BG. В момента съм само аз, това е първият клип. Ние главно ще снимаме на Minecraft и League of Legends, нали? Но може да ни казвате някакви идеи за други игри. Това не е първият клип, казах го. Надяваме се да ви харесаме много, не много, нали? И зависи от вас, харесвайте, нали? Ако ви хареша, коментирайте. И ето сега този сервер, този сервер се казва Minecraft, много е як. Има много мини игри, и в момента играме Skywars, това ще е първият епизод. Ние главно, нали, ще снимаме на League of Legends, не знам вече колко ще го кажа. Аз и мои приятели играем в Nordic Keys. Добре, да още не игра. Аз трябва да дигам Silver 5. Така. Ама не ще знаем, нали? Не ще знаем колко трябва да играеш. Моите приятели, дето играят, те са Silver 1 майче, забравих. Да. Ще видим как ще се апгрейди нещата. Горе-долу, надяваме се да ви харесаме, нали? Не знам. Аз съм от София. На 14 години съм. Те са от... Къде бяха? Те са от... Ямбол, да. Един е на 12, не, двама са на 12, един е на 14, колко мен. Оставай! Честно казано, или доста сме, нали, не сме от най-силните. Но не бива, нали, па не сме и от най-слабите, нали. Сещате се, какво искам да кажа. Нито силни, нито слаби. Ставам. Не, тя са тип страх ме. Да ви влизам само. И чак. Сега ще говоря малко по-тихо, защото е 2 часа през нощта, майче. То сега бам, една стрела и ме съдаде. Добре, супер, спасих се. О, не! Това Power 2 ли има, бе? Бати му майката. Четирима сме. Бам. Ай, fuck it. Bitch. Сериозно. Добре, това беше от мене. Първи клип. Сабскрайбвайте, коментирайте, харесвайте, ако ви е харесал. Давайте линка на приятели, нали. Ако ви хареша това все пак първи клип сам, не знам. Другите, т.е. утре ще има клип със сигурност. Да. Да, това беше от мене. Аз бях... Както беше... Не, добре, Аркан, че изтокате ме. Аз бях Христо и до виждане, до утре.